Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Таня Георгиева и ви приветствам с добре дошли в предаването България – код, духовност, памет на телевизия Божествени български ритми Лондон. Както вече знаете, в предаването намират място събития, истории и хора с подчертан интерес към изконните български традиции, бит и култура, тяхното запазване и предаване на по-младите като жива памет за това кои сме, откъде идваме и накъде отиваме. В този брой на предаването ще ви направим съпричастни с едно станало вече традиция в балканския град Априлци – събитие – празник на сланината и греяната ракия. 11-то издание се проведе на 11 и 12 февруари и на него се стекоха хиляди гости, млади и стари, от страната и чужбина. За пореден път интересът към подобен род събития доказа, че българите носим в сърцата си завещаното от предците ни. То ни сплотява, възвисява духа ни и носи славата ни от век на век. От стари времена ракията и сланината са били част от поминъка на народа ни. Но акцентът ни в предаването днес няма да е само на тях, а и на духа, който днес мнозина смятат за заспал. Оказва се, че не е така. BBR TV бе медиен партньор на събитието. Трудно бе за окото на камерата да улови всички любопитни моменти и детайли, но екипът ни се постара да запечата най-главното – пъстротата на емоциите, посланията на организаторите и някои от участниците в богатата програма. Но стига толкова думи, време е да се пренесем в Априлци и да празнуваме отново. Централен Балкан, величествена природа, омайни гледки към връх Ботев и Марагидик. Да, мястото е Априлци. И да, другият отличителен белег за това балканско градче е празникът на сланината и греяната ракия. Едно запомнящо се събитие, чиято популярност расте с годините. Господин кмете, празника е в разгара си. Как се чувствате? Какво се случва? Тук е нещо чудесно. Аз как се чувствам? Аз се чувствам като в екшен. Екшен герой. Ама много добър екшен. Тук има хиляди хора. Ами, по преценка на присъстващите полицаи са между 15 и 20 хиляди. Лесно ли се организира такъв празник? Имайки предвид, че това е поред на 9 или 10-та. 11-ти празник, да. Лесно ли го организирахте? Абе, то лесни празници няма, обаче ако трябва човек да организира празник през зимата, наистина е предизвикателство. Освен всичко останало, трябва да се подготвиш и със снега. Цяла седмица вали, ние тък му го разчистим, той дойде пак. Добре, а тези хора, знаем, че Априлци е туристически, така, туристическо място. Къде ги настанихте? Стигнаха ли къщите за гости? Как се развива тук икономиката, бизнеса? С малко няколко думи това да кажете. Значи, община Априлци е с 2500 жители, имаме 1500 легла за настаняване и въпреки това в околните, освен че в Априлци няма места, в цялата община, няма места вече и в Троян, няма места и в Севлиево. Ти събрах тук цяла България хората тук? Не само цяла България. Имаме гости от Турция, от Щатите, Германия, Франция и Холандия. До година какво ще надградите в такъв случай? Ще търсим друг терен, където да съберем 50 хиляди. Вместо това да бъде повече дня? Задължително. Те хората просто искат повече българска култура и традиция. Вие им определено им я давате с гостите, които са тук от сцената. Нещо неповторимо се получава наистина като празник.
Аз наистина благодаря на всички, които взеха участие в програмата, защото сутринта беше минус 15 градуса. Нали си представяте на минус 15 как се пее? Това бяха Райко Кирилов, Ива и Велислава Костадинови, внучката на Гуна Иванова, Валя Балканска, която и в момента пее, утре пристига Лилия Семкова и още много други. BBRTV, вие медиен партньор на събитието, какво ще пожелаете пред нашата камера на всички българи, които ви гледат, не само в България, а и зад граница? Ами, първото нещо, което ще им пожелая, е да бъдат живи и здрави тази година и до година да дойдат тук на гости, за да видят за какво става дума. Благодаря ви и успешен празник, весел празник. И аз ви благодаря. Господин Кмет, това е за вас. Трети. Дома ти не си пи вино да пиеме. Дома ти не си пи вино да пиеме. Дома ти не да се напие. Който да поведе първото хоро. Искам да ви кажа, че там започват да в Чурбаджийският тиган да правят специалната гозба. 500 яйца има вътре. Ама има и сланинка. И е много вкусна. Гледайте и се уредите да вземете по една хапчица. Искам да ви кажа, че има конкурс за най-пивка греена ракия. Има конкурс за най-крехка сланинка. Всякак може да сгреете тялото, но има само един начин да сгреете душата. Да сте тук отпред и да танцувате с неповторимия Райко Кирилов! Господин главен готвач, здравейте! Как се казва? Иван Пиров. Я ни разкажете малко какво готвите тук, една специфична. Първината гозба правим, традиционно за този празник, прави се от слонина, лук и яйца. Колко слонина, колко лук, колко яйца? Да, точно определена мярка няма, но 20 кг слонина, 25-30 кг лук и яйца, песто. Това ли е традиционната гозба, например? За празника, да. То иначе има и други. Какво си пожелавате на днешния празник? Аз ми живи и здрави да се срещаме пак. Да се виждаме. Още трябва да правим по-голям тиган. Той вече наистина е малък. Много хора има тук. Правите го на времето, това бяха малко хората, сега ни санахни много. И трябва да правим три пъти по-дълбок. Да може да дадем на всички. Сега няма да сигне до никъде. Дай Боже, все по-голям да става и повече хора да посрещат. Как българинът да освободи душата си, да отприщи енергията си и да почувства силата на корена си, ако не изпее песен, не извие хоро или не писне в ръцете му гайда? На това му се казва дух и оттам иде юнашката сила. Ако пък изригне от младите, то по-възрастните могат да изпитат спокойствие и сигурност, че имат достойни наследници. Честит празник! За нас е голяма радост наистина да присъстваме на този прекрасен традиционен празник и му пожелаваме на всички тук това да бъде и да пребъде в вековете, защото това са нашите традиции, това е нашата култура и това е нещо, което ни отличава. Вие не участвате за първи път на този празник и друг път сте бели? Ние участваме...
по-скоро Гунчето е участвала, пък ние се радваме, че взимаме участие. Априлци ни е много на сърце. И тук хората, мястото просто... Аз съм преди години, бях казал, когато за първи път бях дошла, че това е едно от любимите ми места. Тук е и Цвети, която е инициатор на каузата за повече българска музика в родния ефир. Цвети. Да, заедно с Ива и Велислава подехме една инициатива, не само с тях и с още много други български изпълнители, но те бяха активни участнички за повече българска музика в ефира на БНТ и БНР. Това са нашите национални медии, които би трябвало да подкрепят българската култура и ние искаме да осигурим една малко по-добра среда вътре за българската музика. Тук се подпомага българската традиция, българската песен и заради това, че днес тук звучи не 50, а 100% българска музика. Заедно с Ива и с Велислава, по време на 47-то народно събрание, някъде около половин година преди днешния ден, започнахме една кауза, която е свързана с това да звучи повече българска музика в българските радиа. Всичко започна, когато видяхме една статистика, че българската музика е едва 10% от цялото излъчване в ефира. Затова ние подехме тази инициатива и всъщност тези две прекрасни дами са посланнички на тази инициатива, на тази кауза, която не е само за музикантите, тази кауза е за всички български граждани, за всички нас, българите, защото културата е това, което ни обединява. И днес именно чрез българската култура, българската песен и българското хоро, хванати за ръце, ние го потвърждаваме. Виждаме тук една голяма еуфория. Хората вече танцуват на вашите песни. В момента Райко Кирилов слушаме от сцената. Това означава, че хората ви обичат и приемат с душата си това, което представяте. Но едно послание за тези, които са извън България. Тези, които жадуват и страдат за българското. Нека да се върнат. Който има възможност, нека да се върне в България. Има трудни моменти, така е, но заедно, всички заедно, ако се обединяваме, ние сме сила, така че може всичко да преодолеем. Първо пожелаваме им наистина сбъднати мечти, но никога да не забравят мястото, от което са тръгнали, защото България е едно прекрасно кътче и всички чужденци, които идват тук, го виждат и го оценяват. Никога да не я забравят и винаги да говорят с добро за родината. От тук сме тръгнали, това е положение. Аз вярвам, че българската култура, българската музика и българското хоро ни обединяват и този празник го доказва. И за последно, BBR е медиен партньор на събитието и тази година през април става на 10 години. Какво ще пожелаете? Аз бих им пожелала да слушат повече българска музика и да подкрепят българската култура. Нека да я споделят, нека повече хора да чуват българската музика, защото вярвам, че в нея има нещо магично за нас хората, които сме родени или сме извън вече България, но просто ние българите сме обединени от музиката и от културата си. И още 100 пъти по 10 в ритъма на българския фолклор. И много любов! Бело, бело, пременено, скитка закичено, на свеща и удобла добрано конче ява. На свеща и удобла добрано конче ява. Всички горе високо! Всички! Здравейте, господин Кирилов! Здравейте, удоволствие за мен е, че на такъв празник и на един от такъв ден красив сме заедно днес. Как се чувствате тук в Априлци на празника? Вие не участвате за първи път на този празник. Ами аз съм от, може би от създаването. 2-3 години имахме пауза заради пандемията,
но виждате хората какво удоволствие и какво нещо. Това е един от най-хубавите български празници и радвам се да има повече такива и така добре организирани. Прави ми впечатление, че все повече хора има, а това, което вие представяте от сцената, толкова много българска музика, то и любов строи от вас и подкрепа българската музика. Вие какво мислите за това? Аз мисля, че това е истинската музика. Българина обича, виждате сама, че страхотно обича тази музика. Това е перспективата от тук нататък. Всеки би трябвало да работи музикант, певец или който е в тази насока, защото това са нашите корени, нашите традиции, ние гледаме да ги продължаваме. И както виждаме на сцената са две съвсем млади изпълнителки. Страхотни, страхотни. Аз съм и написал страхотни песни, те работим заедно в ансамбъл на армията, с много перспективни и много добри като певици, много красиви. Изпрати ме, ако искаш, Вадра. Огромно удоволствие тук на празника да срещна две очарователни жени, стожери на българщината, Мариана Хицовска и Иванка Томова от Хора за македонски песни в Плевен. И остава да се поздравим, ние не сме от априлци, но честит празник, защото тук наистина е много българско днес. Празникът е чудесен. Никога не съм идвала през зимата в априлци. Идвала съм няколко пъти на летния празник, при който става надпяване на много хорови и много читалища участват, но сега е прекрасно. Този сняг бяла, тази чистота на природата, толкова много хора са събрали на едно място. Това е неописуемо, такава сила, такова зареждане получаваме. И хората, които се играят български, и българското винце, и българската ракия, и българската сланинка, и всичко, което са произвели местните жители, нека да са живи и здрави, да го има празника да продължава. Благодаря, много е всичко хубаво и пожелавам на младите да дерзаят и да поддържат българското навсякъде, където се намират, из целия свят, защото те са пръснати не по свое собствено желание, а по нужда. Така че желаем на всичките живот и здраве. От това по-добро няма. А тук е много прекрасно. Хубава природа, балкански и чист въздух. Висок градус на настроението дадоха състезанията, включени в програмата. Надпревара за най-вкусна и крехка сланинка, кулинарна изложба «Базар за ястия със сланина». Цонка Михайлова, номер 8. Рецептата каза, че е тайна, заповядай. Да си жива и здрава до година пак тук като участник. Това е един от тримата готвачи, които приготвиха бабената манджа. И Яна има много почитател. Тя е цял живот е била в детските градини тук, така че има голяма публика из вас, измежду вас. Заповядай, благодаря ти за участието. Къде е баща ти, бе? Какво прави там? А, той е жури при Hell's Kitchen. Извинете. Конкурс за домашна ракия, ароматна, идеална на градус и вкус. Заповядай. А, ти си носиш от ракията. Я да го опитам аз да видя какво си направи. Аз като си знае къде съм пияч. Супер е! Търсете Снежана Минкова! Заповядай! И дойдохме специално за празника на греената ракия и сланинка. Доволни сме, изключително сме доволни. Къде от Северна България? Значи от Тервел, област Добрич. И специално за ракията. И как е ракията на вкус? Те на вкус и на цвят е много добра. Сланинката също. Здравейте, господине! Виждам, че носите греяна ракийка в чашката. Естествено греяна. Каква е на вкус? Добра ли? Перфектна, перфектна. Перфектна! Как сте? Вие откъде сте? Аз съм от Бяла Черка, Велико Търновско. Гледам, че не е Милка. При всички положения това не е Милка, това е нейният съпруг, човека, който е отгледал прасето. Милка е направила сланината, но той го е хранил. Заповядай. Понеже тук нямаме мъжоляки,
голямата награда ще трябва да я дължим. Аз съм човека отгледал пасето. Честито, в турбичката има една малка сума. Вместо да докараме прасе тук, решихме да му дадем пари да си купи прасе. Честито! Тритъма на българския фолклор, хубави традиции, празник на сланината, на греяната ракия, на усмивките, на щастието. Пожелаваме ви от сърце и се надяваме да допринесем за вашето празнично настроение. Номер едно! Косите си ги отплете, хиляди усмивки, хиляди ръкопляскания, хиляди туптящи от гордост български сърца. И не само на хората, пренебрегнали мразовития февруарски студ, за да участват в празника, а и на онези българи, чието сърца, свити далеч от България, се стоплиха от репортажите за родното, нашенското, което оцелява и е въпреки. Много неща видяхме, много и не видяхме, но усетихме енергията и повика на българската душа, народния Балкан, на древния ни род, да се обърнем и върнем към корена си, за да пребъдем, както призивно звучат и песните на космическия глас Валя Балканска. Под звуците на гайдаря Петър Янев.
една достолепна българка, толкова много обич строи от всички, от поколения. Как се чувствате? Добре дошла тук на празника в Априлци. Аз съм на върха на щастието, като видя така обединен народ, че са дошли всичките за красотата, за хубостта на дена. И на всеки на празник отива, да забрави лошото назад. Е, това е ден, в който да се възстановиме. Това е ден, в който да се почувстваме, че сме българи на тази земя. Другото, как да ви кажа? Само песента ли ни обединява? Какво трябва, какво ни сплотява, какво ни кара да се чувстваме горди? И трябва да се чувстваме горди, че сме българи, да се отстояваме като дух и като нация. Всичкото се зависи от нас. Какво се избираме, какво се пожелаваме на софрата, за да сме добре и за да строиме България. Ние трябва да надграждаме, ние трябва лошото да забравиме. Защото всеки може да направи лошо, ама доброто трудно се постига. Много българи са зад граница и ще гледат този репортаж. На 3 март вие ще пеете в Лондон за тях. Какво послание ще им отправите? BBR TV прави 10 години и ще ви гледат. Какво ще им пожелаете? Смятам да им занесеме повечето здраве и да се почувстват българи, както защото песента е труд и труда е песен. Но сами трябва да си го постигаме и да си правим нещата на нас да си е весело. И по друг начин няма да... Без култура сме нищо. Ние сме като съвлечени. Пожелавам ви дълги години още да сте жива и здрава и да ни радвате и да ни така повдигате духа с песните си, с родопската песен, защото в нея наистина има извор и много силен дух. Еми вижте, всичкото е начало. Както казах и на сцената, с един камък не ще строи къща, без хора не се прави нищо. Сговорна дружина трябва да сме. Да забравим нещата, да се подаваме ръка като хората, защото паднеш ли, без човек няма да се изправиш. Ние трябва да вървим напред, да градим напред и омразите да забравим. В такъв случай разбирам, че посланието ви към всички българи тук в България и зад граница е да се хванем за ръце и заедно да вървим напред, да се подкрепим. Както играем хорото и не гледаш до кой се си хванал, така да строиме и България, да я направим красива и приятна. Благодаря ви много, желая ви дълги години здраве. Ти си истинска българка, браво! Нека родните поля да не срещнат с песента, щом се върна. Заедно! Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга. Това беше всичко за днес. Вярвам, че слушайки и гледайки, сте усетили гордия български корен и дух и сте станали с една идея повече съпричастни към народните ни традиции. Ще се видим отново след 2 седмици, когато ще ви срещнем с едната половинка от дует Мания, Юлия Димитрова. С нея ще говорим за наследената любов към сценичната изява, за странстванията в чужбина, за музикалните проекти, част от които е и песента им с братя Аргирови, и за нишката, която не просто ги свързва с България, а ги завръща в родината. Но повече следващия път. От мен и екипа на предаването. До скоро!